Минал през българската първа лига вратар прави фурор в Испания. До там, че най-високо тиражният вестник там, Марка, пусна специален очерк за него. Динко Хоркаш върви уверено към наградата Самора за най-добър вратар в Сегунда. След 17 кръга той е допуснал само 10 гола, с 5 по-малко от следващия по този показател. Нито веднъж не е получил повече от едно попадение в матч. Има и 7 чисти мрежи, включително и в последния кръг срещу Мирандес за 0-0. Матч, в който получи първия си червен картон за сезона. Хоркаш пристигна в канарския клуб от Локомотив Пловдив през лятото на 2024 година. Докато при смърфовете дойде харесан от Тодор Кючуков, решението на жълтите да го вземат е плод на специален алгоритъм. Той изчислява различни параметри, сред които играта с крака и цената на вратарите. Миналия сезон в Ла Лига хърватинът бе резерва на ветерана Силесен, но пак изигра 13 силни мача в елита. Вестник Марка отчита силните му страни, освен вече споменатата му способност да подава и рита топката. Това са солидната му игра един на един срещу нападателите, авторитета при центрирания, пресичането на пасове зад гърба на защитниците и младостта му – 26 години. На първо място обаче са решаващите му спасявания в ключови моменти, т.е. стабилната му психика. Неговото присъствие придава сигурност, превръща жълтата врата в крепост и вдига на високо амбициите на Лас Палмас, пише Марка. Клубът намери в лицето на Хоркаш един мълчалив, сигурен и решителен лидер по обратния път към Ла Лига. Ако ти харесват такива футболни анализи и точни прогнози, ни последвай и влизай всеки ден в сайта ни и в каналите ни в социалните мрежи. Спорно!